колездачи ти от средно училище Екзарх Антим I и професионалната гимназия по транспорт и транспортен менеджмент станаха първенците на общинското състезание по безопасност на движението, което се проведе в двора на средното училище. Домакините от Антим се окичиха с първо място в първа състезателна група. На второ място се класираха колездачите от основно училище Мати България, а на трето от основно училище Никола Вапцаров. Във втора състезателна група първенците от професионалната гимназия по транспорт и транспортен менеджмент изпревариха конкурентите си от средно училище Екзарх Антим I, които останаха на второ място. Първенците ще представят Казанлък на областния кръг на състезанието. В надпреварата участваха общо 7 отбора от 6 училища от Никола Вапцаров, Георги Кирков, Паисий Хилендарски, Мати България, Екзарх Антим I и професионалната гимназия по транспорт и транспортен менеджмент. В първия етап учениците решаваха отборно писмен тест за правилата на движение по пътища, а във втория етап те трябваше да покажат уменията си на трасе с препятствия. Велосипедистите от всички отбори трябваше да преодолеят дъска с ограничение, слалом от поредица от конуси, конуси между качени летви, люлка, осморка, клиновидна дъска и стойка с вериги, преодоляване на широка дъска с прескок и спиране пред финал. Организатор на събитието е община Казанлък, а над преварата откриха заместник кметът Лилия Цонкова и директорът на средно училище Екзарх Антим I Радиана Стефанова. В края на състезанието всички участници получиха спортни награди от община Казанлък, Съюз на българските автомобилисти и средно училище Екзарх Антим I.